Здравейте! Днес ни очаква по-топло време с температури, достигащи следобед между 28 и 33 градуса. От време на време в източната половина от страната ще се появяват облаци, но дъжд не се очаква. Прекрасно време за плаж по морето днес. Слънце, температури до около 30 градуса, а около и след обяд прохлада ще носи бриза. Температурата на морската вода е от 22 градуса по северното крайбрежие, а на юг достига до 25-26. Вълнението на морето ще бъде около 1-2 бала. Добри условия за туризъм ще ни предложат днес и планините. Там ще духа слаб, предимно северозападен вятър. Денят ще бъде слънчев с температура на височина 2000 метра около 15 градуса. Краткотрайни валежи ще има днес на много места в Западна и Централна Европа, също в скандинавските страни, западните райони от Беларус и в Украина. С валежи от дъжд ще бъде и в по-голямата част от Европейска Русия. Горещо ще бъде времето в по-голямата част от Европа. По-ниски от обичайните ще се задържат температурите в Източна Европа и Финландия. На Балканите ще е предимно слънчево и температурите ще започнат да се повишават. И у нас през следващите 3 дни се очаква предимно слънчево време и вече доста по-високи температури, като към четвъртък, когато ще се появи югоизточен вятър на места, дневните стойности ще достигат 5 на места и 38 градуса. Към петък температурите съвсем слабо ще се понижат, ще има временни увеличения на облачността и на изолирани места, главно в планините и планинските райони. В западната половина от страната ще превали и прегърми. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!